Меню шофьори може да го достъпим от автомобили, списък шофьори. Тук ни се отваря целият списък с шофьори, където може да редактираме някой или да добавяме с зеления бутон. Като освен имената може да добавим номер на лична карта, дата на изтичане, номер на шофьорска книжка, дата на изтичане и дата на изтичане на останалите документи. Когато ги въведем 30 дни преди да изтече, ще ни напомни, ще бъдат в изтичащи документи, където се показва дата на кой документ изтича. Също така ще бъде в меню напомняния, където пак ще ни напомни точно за кой шофьор изтича документа и също така и при входа ще ни излезе съобщение, изкачащ прозорец, че изтича документ. Той е общ с застраховките, но ще ни насочи към меню напомняне, където може да видим останалите документи.